бе, казвам ти един ФАП 3000 стига, бе. Извинявам се, това не беше за вас. Здравейте с вечерната сводка от 28. За тази вечер няма кой знае какво интересно от Украинския фронт. Освен, че руснаците са освободили Раздоловка и почти са превзели Ново Александровка. Към момента е на 90% превзета. Предполагам, утре сутринта ще бъде изцяло превзета. Другите нюанси са, че по цялото Запорожие върви ожесточен бой. Запорожието, напомням на тия, които не са следили сводките, е района, който е най-много наситен с дрони. И руски, и украински дрони. От украинска страна дроните идват покрай Одеса, Николаев, от Румъния, но е факт, че там има най-много дрони. На една единица бронетехника средно се падат между 20 и 25 дрона, които атакуват. Така че там ситуацията е изключително тежка, двупосочно и за руснаци, и за украинци. Горе в Часов Яр си вървят боевете, също са изключително тежки, позиционни боеве. Волчанск, голямо е, също вървят позиционни боеве. Украинци се опитват да контратакуват, но абсолютно никакъв шанс няма, нищо интересно. Интересното на Харковско направление е, че руснаци са открили, както знаете, те имаха 5 вектора на атака към Харков, които украинците успяха да стопират и 5-те, като двата основни вектора, това са Волчанск и Липци, в които се опитаха включително, говорим за Липци глубоко, украинците се опитаха включително да направят контратаки и до ден днешен продължават с контратаките, но нищо не постигнаха. А сега руснаците откриха и 6-ти вектор на атака. Като казвам 6-ти вектор, за сега това е просто пробив. Това е един малък пробив, но ние знаем, че те в момента, в който напипат слабо място в отбраната, започва с малък пробив, после вече предислоцират войска и в край на краща става доста сериозен. Аз предполагам, че това го правят, за да намалят натиска към Волчанск и към Липци и да разтегнат още повече Харковско направление, което ще направи, как да кажа, украинската задачка да спрат руснаците изключително трудно, да не говорим за контранастъпление, което абсолютно няма никакъв шанс. И това е почти всичко от Украинския фронт. Тоест, имаме си едно уверено руско присъствие, има някакви опити за противодействие от страна на украинците, основно с жива сила и с дрони. Абсолютно безуспешно и ще продължава да е безуспешно. За сметка на това продължават доставките на снаряди, не страдат от снаряден глад на повечето направления. На някои направления все още се страдат. Съотношението на снаряди си остава 1:7 в полза на руснаците. Аз предполагам, че тия дни ще намалее. И това е всичко най-интересно от целия украински фронт. От друга страна, руснаците продължават методично да обработват летищата, украинските летища, защото вече става ясно, че се готвят F-16, които да им придадат, само че те естествено няма да има откъде да излитат. Най-вероятно ще се пробват да излитат от летища от съседни държави. Руснаците анонсираха, че в момента, в който излетят от съседна държава, ще разбомбят летището, без значение в коя държава е. И затова те продължават планомерно да си удрят по украинските летища. От своя страна, украинците продължават да атакуват приграничната територия на руснаците, продължават да бомбардират Белгород и продължават атаките с дрони в тила на Русия. Трябва да се отбележи, че дрони наистина на украинците не им липсват. Включително снощи са ударили някои обекти, които са свързани с газопровода Дружба. Ударили са обекти в Брянска и в Тамбовска област. Не много сериозно, но все пак тези атаки имат значение за нефтопреработвателната промишленост на Русия и нанасят някакви щети. Но основно атаките са в тилови райони на Русия. Така че вижда се, че скоро дроноатаките няма да свършат. Другото, което е на лице, е, че има едно окрутяване на фронта и от руска, и от украинска страна. И аз предполагам, че целият юли ще виждаме една игра на котка и мишка, защото все повече и повече се говори, че към зимата войната трябва да спре. По много причини. Първо, Украйна не може да издържи зимата. Второ, вече излязоха икономически факти, че най-късно 2025 година те вече ще трябва да обявят дефолт или фалит, защото няма да има с какво и как да погасят задълженията си. От друга страна, те генерация нямат и зимата не е ясно изобщо какво и как ще работи в цяла Украйна. И в общи линии цялата световна общественост също се скланя към варианта зимата да се стигне до някакво примирие. А стигне ли се примирие зимата, това означава, че дипломацията ще се базира на това кой какво е превзел към този момент.
Така че в момента имаме от една страна, чака се и руско контранастъпление, но украинците планират някакво контранастъпление. Затова аз си мисля, че юли месец ще има едно дебнене, една игра на котка и мишка и в края на юли вече ще започнат да се развиват това, което трябва да се развива, най-сериозните настъпателни действия. А до тогава бавно е, поетапно, руснаците ще си избиват цялата украинска войска с артилерия и с авиация и с новите бомби ФАП-3000, които ги пробват, които все още са неточни. Има вече изпитания, видя се, че тия бомби не са много точни, за сметка на огромната ударна сила се компенсира. Но аз предполагам, че до 1-2 месеца тия бомби ще влязат в употреба. И това е всичко от украинския фронт. Международните новини, най-интересното е, че пуснаха Байден на дебат срещу Тръмп и моя прочит, както и прочита на много аналитици, е, че те нарочно са го пуснали, за да може той да се издъни. Защото първо те знаят, че той е в много лошо здравословно състояние и второ, дебатът е бил без пищови, без подсказки. Тоест, хората могат да разчитат само на себе си, нали си химикал. Ясно е на всички, че Байден не може да работи така. За да го пуснат първо на такъв дебат, второ да го оставят без пищови и трето в това състояние, това означава, че те нарочно искат да го отпишат. Целта на занятието на демократите най-вероятно е да отпишат Байден, да кажат, че видиш ли всички неуспехи се дължат, защото той е с деменция, т.е. да прехвърлят цялата отговорност, цялата провалена политика на негов гръб и да лансират кандидатурата на Мишел Обама. Аз си мисля, че и това няма да ги спаси да изгубят срещу Тръмп, но много е вероятно, ако Тръмп победи, да се стигне до гражданска война. Ако Тръмп не победи, това ще е с цената на огромни фалшификации, така че вероятността да се стигне до гражданска война също остава висока. И това, между другото, не е само мой анализ, а в Канада, например, сериозно се готвят за такъв сценарий и много западни аналитици също го предричат това нещо като гражданска война. Така или иначе в американското общество има прекалено много проблеми без тия президентски избори и е много вероятно да се стигне до някакви социални катаклизми. Това е по отношение на международните новини, кое е най-интересно. В Евросъюза не можаха да достигнат до консенсус и половината страни не са съгласни да се конфискуват приходите от замразените руски активи и да се дават на Украйна. Защото, нали, политиката си е политика, идеологията си е идеология, но тук говорим за пари. И ако ще създаде такъв прецедент, нито една страна няма да е в безопасност. Тоест това в бъдеще може да се използва срещу всяка една държава. Така че за сега този въпрос остава малко висящ. В Израел нещата затихват, те все по-упорито и по-упорито, имам предвид Газа, затихват. Лека по лека операцията в Рафа завършва. Все повече и повече нараства присъствието на войски на ливанска граница, разменят се удари. От своя страна иракската съпротива започна да помага на Хизбула, нанасят се удари срещу Елат, не са много успешни, но се нанасят. И е очевидно, че вече фокуса се измества към Ливан. Тоест Израел опорито се готви за война с Ливан. И най-интересното е, че американците анонсираха, тъй като видиш ли, те са спрели операциите в Рафа и в Газа, ще започнат да им доставят авиобомби. То е ясно, че американската помощ за Израел няма да секне, но това продължава да изостря противоречията вътре в НАТО и започват да имат много сериозни проблеми с Турция. Хутите от своя страна вече много сериозно започнаха да обстрелват наред всичко, аз това съм го казал, включително с последния удар по израелския контейнеровоз, който те нанесоха, показаха, че могат на доста големи разстояния, на над 400 км от брега, да нанасят удари, така че там нещата също се ескалират. В общи линии на Близкия изток война ще има. Няма да е ядрена, но ще има война и каква ще е разстановката на силите, никой не може да гадае. При всички случаи ще е Израел заедно с САЩ срещу Ливан, а вече на чия страна ще застане Европейския съюз е голяма въпросителна. Също така на чия страна ще застане Турция също е голяма въпросителна. И това е всичко за тази вечер от мене. Благодаря ви.